може да останете с нас в следващите 2 часа. Начало на първият бой от четвъртия кръг, Черноморе срещу Етър. Ето го подаването. Успя Пламен Димов да скочи с глава и да изчисти. Александър Василев с не лош опит, макар и да нямаше кой знае колко сила в удара му, почти от място. Ето го и подаването. Хубаво центриране и удар с глава на Живко Атанасов над вратата. Фернандес. Том Василев добре се получи комбинацията между двамата. Мазир Сула! Много хубаво изпълнение, но над вратата премина топката. Василев се включи от задна позиция. Комбинира с Алекс Фернандес, който намери Мазир Сула. Много хубаво попадение щеше да бъде това. От границата на наказателното поле с техничен фалцов удар. Напротив, опитват атаки, опитват комбинации най-вече с Мартин Тошев. Ето го и него. Тук за сега няма засада. Колю Станев е с топката. Удар на Станев в очертанията на вратата. Но отново Етър показа, че опитва да атакува, но не го прави по най-добрия начин в завършващата фаза. Амбициозно изпълнение сега на Александър Василев. Колю Станев един на един срещу Александър Василев. Добро действие на Колю Станев. Мартин Тошев към Колю Станев. Шанс за Етър! Града! Отново възможност за Димо Бакалов. Удар над вратата. Шехредин Бухолда трябваше от 1 метър да отбележи. Отново ще видим ситуацията. Мартин Тошев много технично подаде към Колю Станев. А тук Бухолда просто трябваше да насочи топката в очертанията на вратата. Много добра комбинация между Колю Станев и Мартин Тошев. След това Бухолда трябваше да отбележи. Още един шанс за контратака. Подаването е за Мартин Тошев. Той ще достигне до топката. До този момент обаче не разполага с кой знае каква подкрепа. Центриране на Тошев! Рикошет! Удар на Бухолда от въздуха над вратата. Василев. Мазир Сула. Велислав Василев очаква подаване, получи го в наказателното поле. Ще опита, може би, удар. Ето го и него встрани от вратата. Минути видяхме, тича през първата част. Потвърждение на смяната. Атанас Илиев вече е Черноморе с чист централен нападател. Ще видим как ще се отрази това на подхода на играта на моряците. Ето и кои, освен Атанас Илиев, са на терена за отбора на Илиян Илиев. Иван Дилгеров, Виктор Попов, Живко Атанасов, Росен Стефанов. Още един пас, който е пресечен. Бухолда. Има пространство пред себе си юношата на Монако. Много добре видя Колю Станев. Шанс за Етър. Колю Станев! Удар 1-0 за Етър! Колю Станев след пропуските си през първото полувреме в 48-та минута дава аванс на болярите. Първи гол за Етър през този сезон в ФБ Лига. Бързи атаки на Етър могат да бъдат много-много опасни. Тук Колю Станев получи от Шехредин Бухолда. Въобще без да се бави, отправи удар с десния крак. Не успя Иван Дилгеров да избие топката и тя влезе във вратата му. Добро решение да продължи атаката Павел Гарсия. Александър Василев с центриране. Шанс за Черноморе. Матеос Машадо с удар над вратата. Влезе да помага на своите съотборници в дефанзивен план. Шанс обаче за Александър Василев. Мазир Сула ще опита удар. Шут на Мазир Сула на сантиметри от страничната града. Който и да е противник, това е нещо много-много често срещано във футбол. Сега шанс за Атанас Илиев. Удар с глава. Отново удар, който е блокиран. И корнер за Черноморе в 69-та минута от началото на двубоя. Сега пак за Александър Василев. Поредно центриране към Атанас Илиев. Този път топката е във вратата. В този куп от играчи и аз не съм сигурен кой е гол майстора. Дали това не е Живко Атанасов, защото той най-бързо, най-бурно се радва пред феновете. Още веднъж обаче. Александър Василев с центрирането. Атанас Илиев отправи удар с глава. Спасен от Мартин Величков. Най-близо до гол линията обаче се оказа Живко Атанасов. Не са едно и две попаденията, които опитният централен защитник е вкарвал по този начин. След добавка.
от доста време Живко Атанасов не бе бележил. Шанс обаче за Мартин Тошев. Топка в ръцете на Иван Дилгеров. Димо Бакалов с добра игра между двама, след това обаче Исмаил Иса успя да отнеме топката. Николай Златев, още едно центриране. Удар с глава над вратата. Александър Василев, поредно центриране. Атанас Илиев! Още един пропуск. Исмаил Иса получи добро подаване от Атанас Илиев. Удар на Иса! Отстрани от вратата. На Денислав Ангелов. Златев, поредно центриране. Удар с глава. Трудно изпълнение за Атанас Илиев. Подаване в наказателното поле. Шанс за Етър! Отново топка в страни от вратата и пак играчите на Етър добре изпълниха тъча със сигурност от играна ситуация, която доведе до чисто голово положение пред вратата на Черноморе. Много бързо ситуацията на другия край! 1-2-1! Златната резерва за Илиан Илиев се казва Едгар Пашеко. Много пропуски, много удари към вратата на Мартин Величко. Вече е много, много близо до това да си тръгне с трите точки след още едно домакинство през този сезон. Отново Александър Василев с ключово подаване. 15-ти удар. Едва трети точен на сметката на Черноморе. Успеваемостта за сигурност ще бъде темата, заради която Илиан Илиев ще много скоро, след около 20-ти на минути, започват боя в Пловдив между Ботев и Арда, така че със сигурност още много вълнуващи минути до края на днешния